Всеки момент ще засечем 41-та минута след 7 сутринта. Вие сте с Европа Сутрин и по телевизия Европа, и по радио Европа. Новините сега. Имаме в момента пряка скайп връзка с евродепутата от ОНП ГЕРБ Андрей Ковачев. Намираме го в Брюксел в момента. Добро утро и здравейте, господин Ковачев. Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Европа. И на слушателите, да ви кажа и на вас, от вчера вече сме и в ефира на 105,6 за района на София, така че си имаме и много слушатели в момента. Някои пътуват, шофират, други се интересуват от европейските проблеми и извън екраните, така че могат да ни вземат със себе си извън дома си или пък офиса и работата си. И така, господин Ковачев, след така наречените брюкселски Оскари, точно около месец вече вие носите приз за евродепутат на годината за изключителни постижения. С вас не сме се чували тогава, така че имате поздрави от нашия ни екип. И веднага да ви питам, Европейският съюз се нуждае от все повече именно изключителни постижения, за да се справи с нарастващите предизвикателства. Вие и вашите колеги, които са изпратени там, ще успеете ли в тази посока? Много често Европейския съюз бива критикуван, че е бавен, неефективен, бавно се адаптира към променящите се условия около нас, особено когато става въпрос за Северна Африка, за Близкия изток. Но в същото време много хора, които критикуват, не са готови да дадат инструментите на Европейския съюз да бъде той бърз, ефективен и бързо да се адаптира. Това означава институциите на Европейския съюз, особено комисията и парламента, разбира се, да имат повече и правомощия, възможности, като например външния министър на Европейския съюз Могерини в момента, да може нейният глас да бъде много по-силен, отколкото гласа на френския, германския или испанският външен министър, защото Европейския съюз дава помощ за хуманитарна помощ за развитие на тези страни, откъдето има конфликти. Но когато става въпрос за решаване на самата криза, като в Сирия, Русия, Съединените щати, Саудитска Аравия, Турция са тези, които взимат решенията в края на краищата. Това означава ли, аз веднага се хващам за реформите, означава ли, че споделяте убеждението, което изрази и вчера на Младежкият форум, който се провежда в София, Европа, Презареждане, госпожа вице-президент Йотова, че е необходима сериозна институционална реформа в Европейския съюз, защото, както каза тя, в Европейския съюз имаме свръхроля на администрацията и назначените се оказват по-силни от избраните? На нас ни трябва ясно да заявиме какво искаме. Какво искаме като добавена стойност от Европа? Ние не искаме да заменяме националните държави, а искаме да бъдем в този глобализиращ се свят, където има толкова много предизвикателства, много по-силни. И то силни може да бъдем само заедно. Така че Европейския съюз може да даде по-силен суверенитет, това го каза и президента Макрон миналата седмица в Страсбург, когато в определени области, като например сигурността, разузнаването, външната политика, отбраната, ние сме много по-интегрирани и дадеме наистина повече отговорности или компетенции на европейските структури на Европейския съюз. Така че реформи, да, но не и безпочвена критика, която някой път е наистина противоречива. Хем сме недоволни, хем не искаме да дадеме по-силни компетенции или отговорности на Европейския съюз, особено в тези области, за които преди малко споменах. Вие лично към кои процеси точно изпитвате обезпокоение към момента? Можете ли да ни ги маркирате? Кои процеси в Европа в момента не търпят почти никакво отлагане? Трябва наистина бързо да се действа там. Пак ще повторя, външната политика и сигурността, миграцията, две са нещата, които излизат в почти всички страни членки, когато се прави допитване до общественото мнение. Гражданите искат от Европейския съюз да гарантира тяхната физическа сигурност и, разбира се, социалната сигурност. В целия пакет за социална сигурност има много неща, които трябва да бъдат балансирани между националните държави и между Европейския съюз. Гарантиране на работните места, повече работни места, инвестиране в научна и развойна дейност, за да имаме конкурентоспособни на световния пазар стоки и услуги, и по този начин да защитим нашия
така, като икономическа мощ на Европейския съюз, защото ние сме наистина като Европейския съюз голяма икономическа мощ, над 23-4% от брутния вътрешен продукт на планетата. Но по отношение на притесненията, това са в първото искане на гражданите за физическата сигурност. Дали Европейския съюз в момента може да гарантира тази сигурност? Отбраната на или опазването на външната граница, солидарното опазване на външната граница е един от елементите. Общата миграционна политика, когато се стигне вече до това, че трябва да приемеме тези, които бягат от война или не. Но най-важното е кризите, където настъпват или където се намират тези кризи в Близкия изток и в Северна Африка, Субсахарна Африка, там да имаме силни инструменти да влияеме това да не се случва, тези хора да не идват към европейските граждани, и тук трябва да положим огромни усилия. Също много важен елемент – разширяването. Европейския съюз трябва да се разшири към Западните Балкани. Те са част от нашия континент, а тези държави искат да станат част от Европейския съюз, така че Европейският съюз трябва от София на 17 май да даде силен политически сигнал, че бъдещето на тези страни е в Европейския съюз, и този сигнал е не само към държавите от региона, но и към други политически играчи, геополитически играчи, като например Русия и Турция или пък Саудитска Арабия, че тук в Европа, на Балканите, бъдещето е в общият Европейски съюз, а не да се опитват чрез пропаганда и различни видове натиск да променят това. На няколко пъти казвате общи действия, обща европейска позиция, обща европейска политика, обаче всички знаем какви са реалностите. Вишеградска четворка плюс Австрия до някъде. Виждаме сега и обиколките на Макрон. Виждаме действията на президента на Съединените щати, който дори през търговски споразумения по някакъв начин се опитва да прокарва разделителна линия всяка една от страните в Европа да си договаря самостоятелно евентуални отстъпки. Също виждаме и изследвания и тенденции, които се правят почти постоянно. Самото общество в Европа и в отделните страни се оказва, че и заради миграционните процеси е доста разделено. Какво става с тези общи действия? Не, аз напротив не смятам, че имаме разделение по основните теми в Европейския съюз, и страните от Централна и Източна Европа искат присъединяването на Западните Балкани, и то много сериозно настояват за това. И за това да имаме общи действия по отношение на миграцията. Така че нямам впечатление, че имаме някакво кардинално разединение в Европейския съюз. Напротив, мисля, че всички страни от Европейския съюз имат желанието и имат разбирането, че сме по-силни, когато сме заедно, и съответно по-слаби и по-лесно уязвими на световните предизвикателства пред нас, ако всяка страна по-отделно има да решава своите проблеми, колкото и голяма стена да се построи около границата на всяка страна, надали това ще ни опази. И съм убеден, че с общите усилия, без, ако искате ще кажа, и девиза на българското председателство, че Съединението прави силата, това за мен е единственият начин да се справим най-успешно с предизвикателствата около нас. И нека да не забравяме, че Европейския съюз не е само пари или свободно предвижване, общ пазар, а и са тези ценности, за които говорим, свободата и защитата на човешките права и демокрация. И неща, които са ни разделяли с десетилетия, ако не и повече, на Балканите, особено що се отнася до Македония, до Албания, до Сърбия, единствено по пътя на европейската интеграция могат да бъдат преодолени тук и по българските теми. Дискриминацията спрямо нашите сънародници, неща, които са били немислими само до преди няколко години, сега стават вече факти, се преодоляват само защото има мотивация, че тези страни могат да станат част от Европейския съюз и може по този начин да се преодолее наслагваното от предишни режими разединение между нас. Вие споменахте за търговски войни и за
Съединените щати. Съединените щати доброволно със сегашната администрация решиха да напуснат световната сцена на търговските споразумения и затова смятам успешно Европейския съюз се опитва да влезне в играч, в световен играч по това отношение и да сключва търговски споразумения с партньори по света. Ние в момента Европейската комисия работи по много такива споразумения. С Япония е готово, с Австралия, Нова Зеландия, с Бразилия и с доста други страни, мисля, че около 20 такива споразумения се подготвят, за да може ние тук, нашата индустрия, да задаваме стандартите и да високите стандарти, разбира се, на Европейския съюз и ако Съединените щати нямат желание на този етап да се включат, то това смятам, че в край на краища ще бъде в ущърб на икономиката на Съединените щати. Как обаче съжителстват бизнес интересите с общите европейски идеи? Ето виждаме един конкретен пример. Германия и Русия по отношение на енергийните проекти Северен поток 2, позицията е една. Обаче когато заговорим за санкции, там имаме Запада срещу Русия. И тук пак може би въпросителни сред обществата ще възникнат немалко. Нека ясно да кажем, първо, Европейската народна партия, където е партията на госпожа Меркел, ясно имаме позиция срещу строителството на Северен поток 2. Федералният канцлер Меркел вече не е толкова убедена, поне от нейните последни изказвания, че това може да се случи като проект Северен поток 2, само под условия, че то не е в ущърб на транзитирането на газ през Украина. Така че позицията на федералното правителство не е толкова еднозначна, колкото се мислеше в началото по отношение на проекта и този проект не може да бъде само бизнес проект, както се опитваха някои да го декларират. И разбира се, за дисциплината в Европейския съюз това не е добре. Значи имаше проблем с Южен поток при нас, той трябваше да отговаря на европейското законодателство. Ние се съобразяваме с това. Сега изведнъж за Северен поток 2 това да не важи така. Ние с моите германски колеги многократно сме обсъждали тази тема и сега виждаме, че и федералният канцлер е променил своята позиция. Но да видим в следващите няколко седмици или месеци как ще се развият нещата. По отношение въобще на газопроводните системи виждате колко разнопосочни неща се случват и колко идеи пропадат. Набуко пропадна. След това се говореше за Южен поток, след това за Турски поток. Сега се говори, че Турски поток не се знае дали точно ще транзитира газ за Европейския съюз. ТАП, ТАНАП, през Гърция, да Бриндизи. Толкова много идеи. Аз чувам в последното десетилетие или 15 години най-различни идеи. До сега нищо не е станало. И тук изключително голямо разочарование има. Искаме диверсификация, говориме си, използваме го за фалшиви новини, за пропаганда, но виждате, че за сега нищо не се случва. И на финала няма как да не ви попитам с какви очи се гледа към срещата от 17 май, която предстои, разбира се, важният приоритет, така важен и за Европейския съюз, и за нас като страна председател в момента на съвета на министрите в Европейския съюз, Западните Балкани и позицията, която изкача от Испания. Мариано Рахой не иска да е в един документ заедно с политиците на Косово. Тук вече пак се получава някаква разделителна линия. С голяма надежда се гледа на събитието на срещата на върха на 17 май в София, която трябва да даде ясен политически сигнал към Западните Балкани и към света, че тяхното бъдеще е в Европейския съюз. Аз не смятам, че има някаква нова разделителна линия. Това е нещо, което всички знаем, че 5 страни в Европейския съюз не признават Косово и то е заради вътрешните си проблеми в собствените страни, заради опасения от сепаратизъм в Испания, в Румъния, в
Словакия, Гърция, Кипър. И това е нещо, което разбира се, че не е преодоляно. Тези страни не са решили изведнъж да признаят Косово и ние не го очакваме това. Но въпреки всичко аз очаквам, че ще има обща декларация на всички страни, членки на Европейския съюз, която да е достатъчно ясна и категорична, препотвърждаваща ангажимента на Европейския съюз към Западните Балкани. Ние не трябва да разочароваме гражданите на Западните Балкани. Тук не говоря за политическите елити, а за гражданите на Западните Балкани. Трябва да покажем, че ние сме готови още преди тяхното членство да инвестираме в инфраструктура, в цифровата икономика, роуминг, таксите, в обучението, отваряне на европейски програми, като е разъм за гражданите на тези страни. И не може Западните Балкани да бъдат черна дупка, където други да се опитват да увеличават тяхното влияние в ущърб на Европейския съюз и на сигурността на региона. Добре, господин Ковачев, съвсем на финала. Албания, Македония, започват ли преговори за членство в края на нашето председателство? Нека да използваме хубавата дума «охрабрим», която се използва от нашите сънародници в Македония. И двамата премиери Ципрас и Заев да имат достатъчно наистина смелост да постигнат споразумение, за да може Македония да почне преговорния процес и да влезне в НАТО. В НАТО е по-лесно, остава само Гърция да каже да и Македония ще бъде част от НАТО. Но за Албания също така мисля, че е добре препоръката на Европейската комисия да се започнат преговори и албанският политически елит, както управляващи в лицето на Еди Рама, така и опозицията в лицето на Демократическата партия, трябва да са на висота, да играят много сериозна роля заедно, за да убедят нас, Европейския съюз, че Албания също е по пътя тръгнала на реформите. По отношение на билатералните отношения с България имаше много положително отражение този европейски път на Албания, пак ще кажа, за нашите сънародници в Гора, в Мала Преспа и в Голо Бърдо. Много ви благодаря за времето, което ни отделихте. Андрей Ковачев, евродепутат в Европа сутрин на вълните на 105,6 и в ефира на телевизия Европа.